В живота има неща, които човек не може да контролира. Природата, това дали филията с лютеница ще падне с лицето надолу и рождения си ден. Не избираме как и при кого се появяваме на този свят, но това не значи, че нямаме контрол върху нещо друго, нещо много по-важно – нашите дела. Добре, значи имаме два клипа за Оскарите и после трябва да имаме Татко и Шаги Осен. Е, давай Свети Валентински. Може и така да ги свършим. Нещо друго, не забравяш ли нищо? Някакво рък. Какви филми си това? 5 години, ме. Ставаме на 5 години, ме. Е, дайте да направим нещо. Да, направиш, бе. Ти да знам, ама, какво ще измислим? Мислихме и накрая решихме да направим нещо тотално различно. Да обърнем общоприетите норми за празника и вместо да получаваме подаръци, ние самите да направим добро дело. За целта обаче ни трябваше план. Първо, да измислим самото събитие. Второ, да намерим организация или хора, на които можем да помогнем. И трето, да го организираме. Това е, колко ли пък сложно може да е? Всъщност оказа се много по-трудно, отколкото смятахме. Първо трябваше да измислим идея за самото събитие, която да е близка до нас и да ни изкефи. А именно да отидем на кино. Окей, концепцията я имаме. Остана да намерим подходяща инициатива, която да подкрепим. Пробахме веднъж, втори път, трети и вече почти се бяхме отказали. Но тогава... Ало! Здравейте, кинофенове! Намираме се в Център за настаняване на деца от семеен тип, без увреждания, мечтатели. Тук сме за да си поговорим с техния директор и да научим малко повече за самите деца. За самите деца и за мястото и какво правят те. Нека видим. Хайде! Здравейте, казвам се Марин Зарков и съм ръководител на SOS Младежки домове София. Аз и моят екип от 10 възпитатели полагаме грижи за деца, загубили родителска грижа. Усилията на екипа ни са да подкрепим децата в училище, в живота им, в абсолютно всички неща, които ще ги очакват след като навършат пълнолетие. Във всеки един от младежките домове има по 5 възпитателя, които дават дежурства по график. Инициират различни дейности през ежедневието, от пазарна храна, от близкия супермаркет, до това да видят как са се справили в училище, домашни, има ли да се пише реферати, нещо. И до сладката част, вечерно време да се сготвят нещо, да гледат филмче, телевизия. Призовавам всички хора или голяма част от тях, да, които са причастни към проблемите с деца, настанени в социални услуги или изведени от семействата, да ни подкрепят на нашия сайт на Сдружение СОС Детски селища България. Има банкови сметки и могат да направят своето дарение. Дойде време за организацията. Само да заведем децата на кино обаче не си стори някакси недостатъчно. И тогава си казахме, а какво е един рожден ден без подаръци? Няма място. Ето така, не, дай. Здравейте, кинофенове, тъкмо сме в киното, децата седнаха в него, купихме пуканки, малко кола, нямаме търпение да гледаме филма, да видим какво са направили нашите приятели за Ятаган. Да, ще гледаме Ятаган, а искаме да ви кажем, че няма да показваме кадри на децата, защото техните ръководители така ни помолиха и смятаме, че е учтиво да запазим тяхното лично пространство, а сега да ходим да гледаме, да ще им дадем подаръци, каквито приготвим. Айде! Айде! Тук е мястото да ви кажем нещо. В канала ни може да намерите ревю на филма, който гледахме с децата. А сега обратно към финала на видеото.
Филмът приключи, кинофенове, раздавахме подаръците на децата, а те от своя страна се разписаха и ни написаха и пожелания в нашата картичка. Да, тук е момента да благодарим на всички от тези, които помогнаха за организирането на това наше благотворително събитие. На първо място, сърдечни благодарности към фирмата Anibor, която осигури по-голяма част от подаръците, които видяхте по-рано в видеото. Също така и на нашите партньори от OZON.BG, които помогнаха и те с каквото можаха. Но до там, за съжаление, кинофенове, организирайки това събитие, срещнахме много трудности, особено да се свържем с маркетинговите отдели на българските кина. От тях видяхме само една незаинтересованост и непроактивност, но знаем, че ние не сме една голяма индустрия, която можем да осигурим една огромна реклама, но все пак не всичко е пари, Слава. Но стига толкова с нашите драми. Събитието мина и може да кажем, че то беше наистина много успешно, защото всички деца бяха много весели, усмихнати и това отстрани може би не изглежда като нещо голямо, но за нас наистина значеше много. Е, кинофенове, дойде време да си честитим петия рожден ден и да се почерпим наистина подобаващо. Искаме най-сърдечно да ви благодарим за подкрепата през тези 5 години, за нас тя значи изключително много. Знаем, че всички го казват, обаче е така, без вас това нямаше да бъде възможно. Правим всичко това, за да се забавляваме и много силно се надяваме и вие да се забавлявате с нас, пък ще видим какво предстои следващите 5 години. Давай, Миш. Айде. Пали. Да ми измисля. Дует. Стане горе, горе. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kino fan. Happy birthday to you. Woo! Look at me. Так се прави това. Това го направя, кручина. Айде, режи. О, кът най-голям. Здравейте, кинофенове!